Благодаря ти, другарю Каракашки. Уважаеми другари, граждани и гости на Кюстендил, уважаеми кандидати от нашата листа за кмет, Атанас Георгинов и всички останали млади, можещи хора, които заставате днес пред кюстендилци, за да изведете през този месец една изключително тежка битка. Една отговорност пред гражданите, пред вашите семейства, пред вашите бащи и майки, но най-вече отговорност пред вашите деца, които не искат Кюстендил да бъде феодален град, които не искат досегашния кмет, събрал около себе си на бизнес основа всички десни партии, иска да продължи това, което се случва досега в Кюстендил. 500 000 за 4 години за медии, а кредитите чухте какви са. От тук насетне аз мисля, че не трябва да жалите ден и нощ, да разкажете на всички граждани на Кюстендил, на вашите близки, на вашите приятели, че тази лява коалиция, която застава зад кандидата Георгинов и нашите кандидати в листата, предлага друго. Предлага левите стандарти за управление. Предлага тук в Кюстендил общината да не бъде мащеха за тези, които търсят работа. Предлага тук в Кюстендил природните ресурси на Кюстендил да се използват в благото и в името на гражданите на Кюстендил. Предлага връщане на онзи Кюстендил, който вие помните. Предлага връщане на онзи градеж, в който самите вие сте участвали. От името на Националния съвет, и лично от мое име, трябва да ви кажа, че Българската социалистическа партия стои категорично зад нашия кандидат за кмет и нашите кандидати за съветници. За нашите кандидати в малките населени места, където днешната общинска администрация, където кмета Паунов притиска и бракониерства, събират кметове от всички партии. За тях политиката няма значение. Претендиращите за леви проекти като АБВ, или както ги наричаме квартирантите, новите квартиранти на Врапча 23, днес се опитват да заблудят хората. Да заблудят хората, че са леви. Да заблудят хората, че не участват в дясно управление. В дясно управление, което вдигна възрастта за пенсиониране на 67 години. В дясно управление, което разпределя оскъдния ресурс в средното образование към частните училища. В дясно управление, което насочва парите от здравните вноски предимно към частните здравни заведения. И те тук в Кюстендил са се събрали всички, за да запазят статуквото, за да запазят този начин на управление на общината, в който едни плащат данъци, а други харчат парите. Без прозрачност, с кредити, без перспектива. Уважаеми граждани на Кюстендил, БСП предлага друго. БСП предлага силни и почтени кандидати. БСП предлага платформа, единствена от всички партии. Платформа, в която ясно се казва, че общината не може да бъде пасивен разпределител на обществените пари към фирмите, които са на приятелската трапеза на управлението на общината. Че това трябва да става в името на гражданите. Че не може общината да бяга от основните социални отговорности към хората. Че не може общината да казва: здравеопазването не е моя функция и не знам какво се случва в селата, защото това е функция на държава, на здравна каса и прочие, някой да вече от Кюстендил. Не може общината повече да продължава да прехвърля всичко върху частните фирми, без да създава своя собствен капацитет, който да ангажира и работни места. Ето заради това
Заради това Наско Гергинов, заради това нашите другари от листата тръгват по този труден и тежък път. Сигурно щеше да им е по-спокойно да наблюдават кампанията по телевизията. Сигурно и за вас, скъпи кюстендилци, щеше да е доста по-комфортно да наблюдавате кампанията по телевизията. Но и аз на свой ред искам да ви благодаря. Да ви благодаря, че в този проливен дъжд сте тук, че сте толкова много, че сте заедно, че сме силни. И да ви благодаря за това, което ще направите през този месец, за да може на 25 октомври през нощта пак тук, на този площад, да победите, да приветствате и да поздравите победителите. Листата на лявата коалиция за Кюстендил. Листата на смелите, знаещите и можещите, на тези, които ще чертаят бъдещето на Кюстендил през следващите 4 години. Благодаря ви! Успех! Успех на вас! Успех на нашите кандидати! Благодаря!